أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. По времето на Абу Бакр Сидик разияллаху анху срещу бунтовниците разказах за войните и девета война разказах, който беше в Бахрейн. И повече така разказват, който Талха бин Хазрами, който беше в Хутам. Пише, че Хазрат Талха каза на Хазрат Джалут, че племе Абдул Кайс, вземайки със себе си срещу Хутам, отива в мястото Хаджар и остави там. И Талха с излиза срещу Хутам на това място. Хората на Дарен, всичките неверници се събираха при Хутам. И така всичките мусулмани също, Хазрат Талха бин Хазрами, при него се събраха и двама ковиха срещу враговете и крадене справиха. И така един месец така воюваха. По това време един нощ мусулманите слушаха, има шум при враговете. Талха каза, че някой да вземе истинската новина от враговете. Аз Абдулла бин Хазаб каза, че аз отивам за тази работа. И той се връщайки каза, че нашите врагове сега много алкохол пиеха и вдигат шум заради алкохола. Когато мусулманите слушаха това, те нападнаха на враговете и влизайки вътре, и те воюваха с тях, биха на тях и те много паднаха в кладениците си и някои пазиха себе, някои бяха убити или бяха пленници. И мусулманите взеха всичките неща от техните имущества. И човек, който избягаше там, който имаше на тялото си Афджар, той избяга и там толкова страх имаше, че той няма живот в тялото си. Той напредва към конето си и мусулманите бяха в центъра на неверниците. И той отива, той иска да зади на конето си, Хазрат Кайс бин Асим, и убива на него и хвърли на него в ада. И вземайки всичките имущества на неверниците, мусулманите излязоха от това място и отидоха след тях. И Афджар имаше много силно коне
и Кайс мисли, че той да не излиза от мен. Той удари копие на коне и така той стана ранен. И Афджар избяга от това място. В една традиция пише аз Кайс бин Асим и също удари на глава на Афджар. И толкова силно беше, че неговия, който беше железна шапка, то също беше и така той стана ранен. Афджар сутрин Хазрат Талха и раздели имущество пари муджахидин и онези хора, които особено показваха куража си, също дадоха дрехи на Хафиф бин Мунзир, Кайс бин Асим, Сумама бин Усал, те имаха дрехи. Сумама, който имаше дрехи, и беше един сако на черния свет и той вървеше носейки това с много гордостта. Изпратиха новината Абу Бакър. Талха каза, че как имаха сражение на враговете, как Утам беше убит, на когото Зайд и Омар убиха. И той изпрати това съобщение в писмото си, че с името на Бога, че Бог, който е всемогъщ и благословен, той възае разума на нашите врагове и техните сили, които те им биха през деня, те нямаха сила и ние влязохме вътре и гледахме на тях. Ние убихме на всичките врагове и така и Утам беше убит с помощта на Аллах. Хаджаф и неговото около място Хазрат Талха победи, но и местните персийски хора бяха против на новата държава, нова власт. Те разпространявайки тази новина, разпознаваха страх, че идва време, че в Хаджар, че в Медина има новата сила, Мафув Шабани, на своя народ Таглиб и Намир, вземайки своите войски, идва за помощ. Аз Абу Бакър разилата анху, когато знаел тези неща, той пише на Талха, ако това е истина, че Бану Шабан бин Салиба и техният лидер беше избягал, те нападат на вас. И така тази новина разпространяват. Срещу тях изпрати войска и убивай на тях. И на другите племена, те така да имат страх, те да не вдигат главата си за като бунт. И неверници, които бяха, те се събраха в Дарин. Пише, някои истористи пишат, те битка на Дарин по времето на Абу Бакър, така разказват, но някои истористи битката на Дарин казват беше във времето на Умар разилата анху. И така се събраха онези хора, които отказаха от исляма. Дарин беше една до Бахрейн има това място. Тук живееха в този остров живееха християните. Една голяма част отиде в Дарин, се яздейки на корабите си, и другите хора се върнаха към племената си. Хазрат бин Хазрми, племе Бакър бин Вайл, онези хора, които бяха мусулмани, че срещу тях да излязат. И така и Хазрат Утайба бин Нахас и Амр бин Абдул Васад ги заповядва, че вие останете там, където вие сте. И на всеки път и да сложите войници да ви пазят. И Хазрат Мисбах
Мисма заповядва, че напредвайки той да отиде срещу бунтовниците. И аз Хасфа теми и аз Мусанна бин Харса бин Шабани той заповядвал, че те също да излязат срещу тези бунтовниците в Бахрейн. Мусанна бин Харса да изгаси този огън, той много работи. Той с войската си, Тала бин Хазрми той беше с него и от Бахрейн към Катиф и Хаджар той победи и така той напредва, че персийска войска те победиха, които помогнаха на неверниците на Бахрейн. И онези, които бяха твърди в исляма, вземайки теха за Тала бин Хазрми, той участва с него. И когато той напредва към север, и когато пита за Мусанна бин Аса, Кайс бин Асам каза, че той е известен човек. Мусанна бин Харса Шабани е той. Мусанна бин Харса Шабани да спира на неверниците. Той пази на пътищата и някои отказваха от неверието и приеха исляма, и някои не искаха прошка и бяха твърди и ги спираха да влязат в своите времена. И те се върнаха там, къде отиде. И те също с корабите пристигнаха в Дарин. И те всичките събраха на едно място. Хазрат Тала той беше до войска на неверниците. Бакър бин Вайл и той получи писмата, отговори на писмата, че той знае, че те ще подчиняват заповеди на Бога и ще помагат религията на Бога. Когато Тала за тях има новина, че те са мусулмани и не са бунтовници и няма да воюват, и той има доверие, че след от хората на Бахрейн и ще има мир там. Тогава той каза, всички мусулмани трябва да напредват към Дарин и каза, че ние ще нападем към Дарин. И тази случка, която ще разказвам, както разказват, то е невъзможно, че как те плуваха в океана. И ще има и истина и може би ще използват няколко други думи. Ако истина каква е, най-накрая ще ви разказвам. Но разказват, че пари мусулманите нямаха кораби, те да пристигнат до острова, гледайки това. Тала бин Хазрми стана и събирайки хора, той произнесе един реч, каза, че Бог за вас, групите на дяволи са той избра и битката стига в океана. Той Бог помогна на вас на земята, че в океана ви да имате победа и да имате уроци от Бога. Отивайте към враговете си и напредвайте, плувайки в океана, защото Бог ги спира срещу вас. И те всички отговориха, че наистина хам така ще вършим. И гледайки, докато сме живи, и ние гледахме преди чудеса, в Табри пише и преди разказах, че техните камели се върнаха и имаше извор в пустинята. Това беше чудо, че ние гледахме това чудо и ние ще плуваме в океана. Тала и всичките мусулмани
дойдоха до океана, до крайбрежие и се молиха: о Архам Рахимин, о Карим, я Алиму, я Ахаду, я Самаду. О милостив, о добродетел, и ти си един, о който си всемогъщ и си жив и даваш живот на другите, о който даваш живот на мъртвите и който си жив и ти си имаш сила и няма друг освен теб да служим, о нашия Бог, нашия повелител. Така се молиха и разказа Талха, каза на всичките хора във войската, се моляки да сложат конете си в океана. И всичките мусулмани починайки на Талха и се яздиха на своите животни и сложиха в океана. И така те плуваха в океана. Така знаеха на такава пустиня, където има дъжд, там те вървят и не изгубиха нищо в океана мусулманите. Разказват малко, беше, но Тала взе това нещо. От крайбрежие до Дарен, разказват, чрез корабите един ден и един нощ плуваха. Но те в един ден пристигнаха там. Тарих Табри така разказват, но сега който писател и как беше тази случка, който той пише така, че може би по това време Халифа Асад и може би не беше така и мусулманите и имаха кораби от местните хора и така те или имаше прилив там, или Бог така помогна разни хора, че те плуваха в океана. Но няма съмнение, че мусулмани пристигнаха до Дарин. Как пристигнаха, Бог знае това и тази истина, че за чудесата. А Муслим Мауд разилата ланху и така той напътства на нас, тълкувайки Корана, разказвайки случка на Муса алейхиссалату вассалам. Това ще разказвам. А Муслим Мауд за когато беше преселван на Муса алейхиссалам, че как беше прилив в океана, който пише в Корана. Той каза, както Коран каза, случката така е, те Бани Исраил отидоха към божествена земя и Фараон дойде назад. Те мислиха, сега те ще ни хванат. И Бог чрез Муса дал им спокойствие и каза на Муса, че сложи своето яга в океана и там имаше прилив и те напредваха в този прилив в океана. Беше вода, който беше като планини на двете страни и Фараон дойде, но Бани Исраил и когато излязоха, водата пак се върна на мястото си и така мислите, египтите бяха удавени. Трябва да помним, че както Коран учи, всичките чудеса идват от Бога. И никой човек да върши нищо. И Муса, който беше, то беше само един знак, а на това, че тази тояга не беше нищо. И така и трябва да помним, че думите на Корана не е, че океана беше в две части и така излиза Муса. Коран така пише,
две думи използва. Един фара и друга инфала. И това означава, че разделят. Както Коран така излиза, че когато океан излиза от крайбрежие далече и този на земя, който беше Бани Исраил, и така вървайки, така отидоха на другото място и така става. И в живота на Наполеон се пише, когато нападна на Египта, той е с една част в Бора Емер и по времето на прилив той така минава. И също се вода се върна и той пази своя войска с много трудности. В тази случка, в чудо на Мусай, че Бог на Бани Исраил и пристига там Бани Исраил тогава, когато прилив беше. И Муса, когато се моли, с заповеда на Бога, водата се намалява. Но когато войска на Фараона дойде в океана, и такава вода беше, че неговата войска отиде зад Бани Исраил. И те бяха в океана, че вода се върна и те бяха удавени. В океана има такива неща и едно време водата отива много далече от крайбрежие. На второ време идва с много сила и това е връзка. Муса алейхиссалам по това време отиде до океана, когато прилив беше и водата не беше до крайбрежие. И затова след един ден той върви след Муса и бягайки, когато пристигна до океана, тогава Муса и те преминаваха от тази част. Фараон, гледайки на тях, бързо той с войската си влиза вътре и пясък беше мокра и така техните животни и другите не минаваха бързо и водата беше идваше пак и това резултат не излиза, че той беше вътре центъра на място и той и неговите много войска него бяха удавени и водата идваше на вас и той хвали техните тела на крайбрежие. Мусулманите пристигаха в Дарин и така и стана нещо за прилив. Пристигайки в Дарин, там имаше война между мусулманите и много силна война беше. Всичките бунтовници бяха убити и нямаше кой да даде новина. Мусулманите взеха на техните жени деца и взеха техните имущества и 6000, които имаше коне и които беше на крака, 2000 дирхами имаха. Мусулманите да воюват. Целият ден те бяха и оставайки на те се върнаха оттам. Сумама бин Усал, както стана мъченик, Тала бин Хазрами, взе всичките хора обратно, освен онези хора, които искаха да останат там. Сумама бин Усал се върна оттам. Абдулла бин Хазаф каза, Бану Кайс бин Салба, ние бяхме на един извор. Хората гледаха на Сумама и те гледаха Сако на Хутам. То същата Сако беше, който имуществото Сумама получи. Те искаха един човек да знае за това. Каза, че питай на Сумама, това Сако откъде имаш? За Хутам питай, дали ти си убил на него или някой друг. Той човек пита за Сако, той каза, това аз имам от имущество. Той каза, дали ти си убил на Хутам? Сумама каза, не.
аз исках да убивам на него, че то сако откъде дойде при теб. Сумама каза, че преди отговорих на теб, от имуществото имах. Този човек каза на това племе, на своите приятели, така той каза. Всички дойдоха при Сумама и събраха там и около него станаха. Каза, ти си убил на Хутам. Сумама каза, аз не убих на него, но аз това от мали гнимът им. Каза, че това част за онзи, който убива. Сумама каза, то не беше на неговото тяло, това беше на неговото коне. Хората казаха, ти лежиш. И така убиха на него, правиха на него мъченик там. Да 10-та война пише, Хазрат Суайд бин Мукаррин срещу бунтовниците, той имаше война. Хазрат Абу Бакър разияллаху анху едно знаме дал на Суайд бин Мукаррин и заповяда него към Йемен, Техама той да отива. Техама в Йемен. Техама означава, че където има много топло място и в западна Йемен до океана Кулзам, до крайбрежие, има част, която се казва Техама. Тук има много планини. До северна Техама пристига до Мека. И от много дълго това е място, което Техама се казва. 330 км. Техама беше едно място, където много села и градове имаха. То беше Техама. Суайд бин Мукаррин на него пише. Баща на Суайд Мукаррин бин Айс беше. Той е от племе Узена беше. Кратко име Абу Ати беше. Абу Умар също разказва неговото кратко име. 5 хиджри той прие исляма. Битката Хандак той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И след това във всичките битки той участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Нуман Мукаррин беше негов брат, който победи в Иран на много места в историята, книги на историята. Хазрат Суайд как отиде от Техама. Не разказват, че Суайд, че как той победи там за хора на Итидад. Пише, че те отказваха от исляма. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям 10 хиджри на Хаджатул Вада, след Хаджатул Вада, последния хаджлак в Йемен изпрати, които да събират данъка закат. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям раздели на Йемен в 7 части. На Техам Тахам бин Абу Хала беше амин в Техама и големите племена бяха Ак и другия беше Ашер. В тарих Табри пише, първо Атаб бин Асид и Усман бин Абул Ас писаха на Абу Бакър. В нашето време бунтовниците нападнаха на мусулманите. Те не бяха отказваха от исляма, както преди ви казах. Тези хора нападнаха на мусулманите. Тук също положение беше. Атаб на своя брат Аз Халид бин Усид срещу хората на Тама изпрати, като Бану Мудлич и Хуза и Кинана, техните групи, семейството на Бану Мудлич, Бану Шумух. Джундуб бин Салма беше техния глава и отказаха от исляма, те срещу мусулманите излязоха. Двете войни имаха война. И Халид бин Усид и дал сражение на тях и те избягаха. И много хора бяха убити. Бану Шунук повече хора бяха убити. След това те останаха много малко хора. Тази случка
на Татаб. И това място беше чисто от бунтовниците и Джундуб избяга. И пак той прие исляма след малко време. В една традиция пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям след неговия смърт в Тихама най-повече племе Ак и Ашар станаха срещу мусулманите и така разказват, когато получаха новина, че пророк саллаллаху починал и много хора се събраха и хората на племе Хазм към крайбрежие на място Ала, там останаха. С тях има други войници, които нямаха глави. Ала до Мека и там има едно място. Хазрат Тахир бин Абу Хала на Абу Бакър дал това съобщение и сами срещу него излиза и дал пише, че аз отивам там с Тахир, Масрук, Аки и от племе Ак. Онези хора също бяха, които бяха мусулмани, докато те мястото на Алаб пристигнаха до онези хора и след война и дал сражение на враговете. Мусулманите убиха на тях и те мусулман имаше една голяма победа в Тихама. Разказвайки писател пише и бунтовници какво вършиха. Напред Тахир бин Аби Хала беше първо, който от пророка саллаллаху алейхи ва саллям за Тихама беше наблюдател. Племе Ак и Ашри бяха там и Абу Бакър Укаша бин Сор заповядвал на него, че той да отива в Тихама и събираха на хората и да чака за заповед. Хазрат Укаша след по времето на смъртта на пророка саллаллаху Хазрат Маут Сакаси ки скун, той беше наблюдател там и до племе Бajila Хазрат Абу Бакър Джарир бин Абдулла Бajli и обратно изпрати дал заповед, че онези хора, които бяха мусулмани и срещу бунтовници да воюват и в племе Хасам да пристигне и с техните бунтовници трябва да воюват. Язид отиде за войната и Сидик разияллаху анху му заповядвал. Той така починява и малко хора срещу излязоха и така бяха тези хора убити и избягаха. И разказвам за тези войни и на 11-та война ще ви разказвам. Сега разказвам за няколко починали хора. Двама Буркина Фасо, нашите млади момчета, 11 юни до вечерта на своето място в Дори, в едно село, където терористите нападнаха. Много хора бяха убити. Наши двама ахмади момчета също станаха мъченици, които работиха на магазина си и стрелиха на тях. Те там на място бяха станаха мъченици на лилаhi на илайхи раджиун. Един Дико Закария, той беше 32 годишен. От Дарул Регионал Каид Худамул Ахмадия той служеше. Мадраса Хафиз Гана той отиде да учи наизуст Корана и малко време там учи за джамата и работа. Той беше готов и винаги починяваше заповедите. 5 молитви той спазваше. Тахаджуд и навафил също се молеше. Данъка закат на време даваше. И ако имаше
пари на другите места, веднага чанда даваше. С джамаат и хилафът той има силна връзка. Постоянно слушаше петъчната молитва и другите програми също на МТА той гледаше. Локал мисионер каза, че с него последна среща той каза, той имаше желание да се срещна с халифа, че кога ще отивам за среща с халифа. Молим се пише, той е един пример момче беше, той е жена, две дъщери и един син изоставил след себе си. Другия мъченик, Деко Муса господин беше, той беше 34 годишен в маджлис сайтинга, той Каид Худамулем беше. На своя джамаат най-повече той участва в програмите на джамаата и казваше на другите, молитви и данъка закат раздаваше. И той нямаше джамия, той опитваше да има място и там да има джамия, да се молят там. Той също пише се писмо за молитва на мен. От столица, ако не отиваше, той служеше на тях. Винаги беше участваше в тези. И той има две жени и три дъщери има, изостави след себе си. Нека Бог да прощава на него и увеличава неговото място в рая. На него Амир Сахиб на двете мъченици пише, двама худам на локален мисионер Дико Ахмад Бурима, неговите братия бяха, които сега и Радио Ахмадия Дори и наблюдател. Ахмадият чрез баща му Ибрахим Мунти, той стана първо Ахмади. Много добър Ахмади беше и проповядваше в Дори регион. Заиман Сарула също беше. Той в 2011 година почина. И се пишат да се молим в Буркина Фасо. В 2015 терористи нападат и в север много унищожават хора. И 2 милиони хора изоставиха домовете си. Нека Бог да даде мир на тях и в света, който има политика и повече терористи ще така. Нека Бог да е милостив и да им даде разум. Първо ще разказвам. Мохамед Юсеф Балоч, Ибн Нурул Хан Сайб, Баздar Sadikpur, Umarkot, Sindh. В миналите дни той почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. В началото той беше в Дера Гази Хан се роди 1934 година. Молва Гулам Расул Раджи ки и те станаха Ахмади в неговото семейство. След Пакистан, преселвайки в земите на Техрик Дид Садикпур Умаркот дойдоха. Малко той беше в Рава около 6 години и като служител на джамия той работи там. Той беше муси и жена и 7 синове и 4 дъщери той изостави след себе си. Един син Шабир Ахмед Сахиб, Мураби Сисла. Сега той служи в Еври Кост и заради работата си там. Той не участва в джанази на своя баща. И две внуци също са Мураби Сисла. На починали. Неговият син Мураби Сахиб Шабир Сахиб пише, той имаше много атрибути. От детството гледаме, той се молеше тахаджуд намаз. Всеки ден след фаджр намаз рецитираше Корана на висок език. И много силна връзка имаше с халифа. Когато е в дома, извика и каза, че две неща винаги трябва да помниш. Че да имаш силна връзка с халифа и да пазиш вакфа си, че ти си дал своя живот на Бога. Много гостоприемни беше и докарваше хора в дома си. Много неахмади се събраха на когато той почина.
И за много думи, хубави думи помниха на него. И така разказваха, че нашия баща е почина, защото много помагаше на бедните. Трето, ще разказвам госпожа Азиза Мубарка Фарук, който беше дъщеря на Фарук Ахмед. Мамина Дини, тя почина. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Това дете, момиче, когато беше 11 годишна, тя докосна на ток. Двете ръце и режиха лекарите, но тя беше много търпелива. Тя продължи да учи и първо пишеше с устата си, в двете ръце тя пишеше и в няколко месец тя пише много хубаво. Така продължи да учи на малко време. Това смисъл дойде в Рава. Тук тя пак продължи да учи в 11 година. Тя беше свърши бакалавър и така и магистър по арабски език свърши. И в Tahir Art Institute тя служи Корана и с превод тя учи и винаги 100% тя имаше резултат. Таджматул Коран учеше в мухаллата си. Тя остави родители, двама братя, две сестри. Нека Бог да й прощава и да даде търпение на нейните родители. Следващо ще разказвам господин Анзумана Мутахира, който беше молим в Айври Кост, място Масуду. В миналите дни той почина. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Мишин Чад пише там. Е починалия. Много скромен и пазеше молитвите си и предаността имаше. Много се молеше, чист човек беше. Много невафил намаз се молеше и постеше в понеделник и четвъртък. И Бог приемаше неговите молитви. С халифа той имаше много силна връзка. Много проповядваше, много добър мисионер беше. 1997 година той стана Ахмади чрез съня. И в съня гледа в Агнено. Той се намира в едно гора. Там отива до едно място, Насие. И прави пътя със сабия. И на висок език той рецитира калима тайба. След този сън той гледа е Ахмади мисионер Умар Муаз Сахиб. В Насия дойде за проповед. Той също отиде в Насия и слушайки съобщение на джамата каза, че това беше съобщение, което Бог каза в съня. Опитвайки да отивам в този народ, където си има религия. След малко време приемайки Ахмадия, той стана муалим, местния мисионер, локален мисионер, така дал своя живот, служи на джамата. 2009 година, когато започва война в държавата и ние нямахме връзка с него. Молим Сайб, но другите джамати той продължи да работи и да ги учи религията. Той продължи тази работа. И в центъра той имаше връзка. Така в селото си, своето семейство. Също построи една джамия. Оттам той възпитаваше на хората на джамата и в национални програми. Постоянно пътувайки той идваше. 1998 година в Джалса Сарана Юке той участвал. С четвъртия халиф Рахимахуллах Таала той се срещна с Хазур Рахимахуллах OMT програм The French Мулакат там той участвал
и много се радва с тази среща и разказваше тези неща, че тази среща беше най-хубавото време на моя живот. Не мога да разказвам, нямам думи. 2004 година, когато аз отидох в Буркина Фасо, той се срещна с мен там и каза, и първи път, когато срещам с вас, заради новия живот имам тази среща, че Бог така благослови на мен чрез вас, че този благослови имам, че преди 2 месеца станах много силен болен, докато сместо мисля, че аз се почина. Тогава гледах в съня, той гледа на мен в съня, че аз на неговата глава оставя ръката си и в съня гледах, че цялата война излиза от моето тяло. Когато се събудих, наистина аз имах лек и така оздравих. Когато аз отидох там, той каза, че съня, който гледах, изпълнете моя сън и оставете ръката си на моята глава. И много се радваше. С халифа имаше съвършено починение, съвършено отношение. И казваше на хората, че този живот, който имам, за това имам, че да служа на религията. И се разказвам целия си живот за тази работа и така той изпълни своите думи. 94 годишен беше и много работеше, беше много стар, но отиваше в различните джамати. Той стана в 2008 година, когато в Гана. Той също дойде там и се срещна с мен и той участва в юбили събрание. Много се радваше. Мисионер Бандоко, Шахид, господин Шахид каза, че мисионери от Пакистан ги много обичаше. Много скромен човек беше. С много уважение се среща с нас. И раздаваше данъка закат. Постоянно даваше данъка закат. Тази година, в края на януари, когато отидох в село, отидох при него, Молим Сайб каза, че тази година ще отивам. Че вие искате да пътувате? Каза, не. Аз ще отивам в този свят, защото много се радвам. Бали каза, той каза, заради Бога работих целия живот. Той имаше доверие в Бога, че да вземем заплата, за това им приема. Преди седмица той каза на своята фамилия и имам контракт само една седмица. На следващия петък той стана сутрин за тахаджуд намаз и прави абдес и след абдес той на същото място и почина. И така той беше добър човек и беше пълен с скромността и предаността и далечните места те живеят, които Бог е дал на обещания Масия алейхиссалату вассалам, които разпространяват съобщението на ислама света. Нека Бог да даде такива служители, добродетели винаги на джамата и да служат на джамата. Той са 5 синове и 6 дъщери стави. Всички са Ахмади с благословението на Бога. Нека Бог да им даде твърди стъпки и да вървят на пътя на своя баща. След петична молитва и невидимото джаназе ще водя на всичките. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.